Здравейте, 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 колеги! Надявам се да ме виждате и да ме чувате нормално. В този петъчен ден отново е петък и е пет и малко. Затова сте ни добре дошли в нашето e-commerce шоу, наречено The Friday Checkout, където всяка седмица от пет и малко ние ви срещаме с експерти и гости от сферата на електронната търговия и изобщо на цялата екосистема, свързана с нея, сблъчвайки от клиенти, минавайки през функционалности и стигайки до маркетинг и реклама. Името на това шоу идва от думата checkout, или на български завършване процеса по поръчка, защото в края на всяка седмица ние завършваме с всичко случило се през седмицата, както и ви представяме важни и интересни гости от бранша. А днешният ни гост вече ви е дори познат. Отново ни гостува Дидо Григоров, който е Head of Content Department на SurPact. Той ще води нова лекция от поредицата на нашите партньори, ексклюзивно за вас, зрителите и слушателите на CloudCard. Днес Дидо ще говори за планирането на съдържание в сайта, нещо, което определено ще ви бъде все по-полезно и от полза само тук нататък в Friday Checkout. А за всички наши нови зрители и слушатели днес, предполагам, че не знаете кой съм аз, затова е редно и да ви се представя. Аз се казвам Евгений Йорданов и съм Chief Digital Officer на компания CloudCard, която е водеща платформа за електронна търговия и ваш, разбира се, най-скромен водещ на това e-commerce шоу, което гледате в момента, The Friday Checkout. А особено, ако сте наистина нови, ще се радвам да се запознаем. Затова дръснете по едно нов или нова съответно в коментарите под или до този лайв. И не забравяйте, че именно в тези полета вие имате възможността да взимате активно участие в днешното събитие и да задавате своите въпроси на живо, на които ние заедно с нашия гост ще се постараем, доколкото е възможно и позволява времето, да отговорим. Но преди да си поговорим с вас и с него, е хубаво да напомня за това, че не всички, които ни гледате и слушате в момента, имате целият опит, с който идва нашия гост тук днес. Затова и за вас сме приготвили един прекрасен e-commerce и digital речник на термини от първа необходимост. Деца вика, нали? От първа необходимост вие да разберете за всички термини и неща, които обсъждаме на тези събития заедно с вас, който може да проследите на адреса, изписан върху вашите екрани. Няколко пъти по-късно през нашето събитие аз отново ще го изкарвам там за тези, които не са си го записали, разбира се. Но вътре вие може да намерите термини в този речник, с които може би не сте чували, като B2B, B2C, ето блог, bounce rate, bundling, buyer persona и толкова много различни други термини, защото не всички от вас, все пак това предаване в момент се излуча на много различни площадки, имате този опит и възможност. Някои от вас са по-начинащи, някои са по-напреднали, но дори по-напредналите от вас имат възможността именно да обърнат малко внимание и да така свирят малко часовниците, дето се вика. Показвах часовника, ама не се виждаше, защото все пак половината ми екран е закрит в момента. И така, както знаете, преди да дадем думата на нашия основен гост в днешното събитие, ние с вас преминаваме през един бърз преглед на печата, както обичат да казват по медиите. Затова нека да се запознаем с най-интересните топ новини от българските и международни медии, които представляват интерес за сферата на електронната търговия и дигиталния маркетинг съответно. Първата новина идва от колегите от Forbes България, където ние от CloudCard имахме честта да вземем участие в последния брой с темата онлайн магазин на мига, където нашият изпълнителен директор Николай Илиев разказа за новия модел Open SaaS и за платформата CloudCard, от идеята зад нейното създаване до успехите през изминалата година. Наред с приходите и постигнатите резултати, Николай споделя и една от целите, поставени за изпълнение до края на тази година.
да се направи CloudCard отворена с възможности за търговците да я оформят според своите нужди напълно. Тук говорим именно за термина Open SaaS, който е конгломерат и така съединение между SaaS от една страна и Open Source от друга страна, и да се опитаме да събереме най-добрите елементи именно на тези два различни вида модела, които всеки от тях има своите позитиви и негативи. С тази стъпка CloudCard иска да покаже, че не е конкуренция на веб-студията и фрилансерите, а обратно, е именно техен партньор. Иска да им даде инструмент, с който те да използват и да надграждат. Така ще бъде постигнат синхрон между това платформата да се използва от крайните търговци, а също и от тези, които създават онлайн магазини или ги поддържат, като веб-студия, фриленсери, дигитални агенции, рекламни агенции и всякакви други, какъвто е и нашия гост днес, пак да кажа, Дидо Григоров, който е част от SerpAct, които са именно агенция за SEO, за която ще разкаже и Дидо малко по-късно през нашето събитие, които са директен и пряк партньор именно на CloudCard, и успяваме да колаборираме съвсем успешно, с което само клиентите, търговците, използващи тази платформа и съответно SerpAct, могат да верифицират и да ви дадат децевика обратна връзка. Другата новост от компанията е създаването на собствена екосистема, където компании като SerpAct имат възможност да участват. Нейното развитие бе ускорено през изминалата година, достигащо и до чуждестранните пазари на Румъния и Гърция. През тази година CloudCard се очаква да се разрасне и да навлезе в още 3 пазара, за които в някои следващите събития ние ще си говорим. Да преминем към втората новина, която идва от колегите от Google, който е проекта Starline – чувството да сте заедно. Не знам дали успяхте да обърнете внимание, но на последното Google I.O. събитие стана ясно, че те са измислили съвсем нов и революционен модел, по който аз и вие да можем да се виждаме, все едно, че сме в една стая, а всъщност да не сме. Нека ви разкажа, че с дистанционния начин на живот, с който се сблъскахме преди повече от година, контактите ни с близки и познати останаха на заден план, по-скоро виртуално, отколкото лице в лице, това, което и аз току-що казах. За да не чувстват липсата на любимите си хора, потребителите на Google ще могат да така отскоро да се възползват от новия им продукт, наречен Starline. Новият им проект, чрез комбинация от изкуствен интелект, аудио и триизмерни визуални нови технологии, образите на нашите близки оживяват на екран пред нас, с всички свои мимики, жестове, специфични гласове. До момента Starline е инсталиран в някои от офисите на компанията и служителите могат да се възползват от тази услуга, като плановете на Google за този продукт е да достигне и до крайните потребители. Като тук, аз освен самата новина, която идва от тяхна страна, бих могъл да кажа и къде всъщност вие бихте могли да се възползвате от именно този продукт на Google. Дай Боже живот и здраве да види бял свят, тъй като някои от тези продукти не винаги виждат бял свят, вие сте наясно с този факт. И този продукт, всъщност логиката зад него е това, че говорейки за електронна търговия, говорейки за онлайн бизнес, живот и здраве, ако има тая възможност, ще може да се произвеждат, да се провежда така наречения digital sales, т.е. продажба в така отдалечени пространства чрез подобен продукт, като например, знаете, Microsoft имат Microsoft HoloLens, което са едни очила за виртуална реалност, защото истината е, че когато говорим за стока, хората и потребителите искат да се видят, държайки тази стока, карайки този автомобил, нали, обличайки се в дадената дреха, която е съответно. И един такъв продукт, който е за виртуална реалност, какъвто е и този на Google, би могъл само да допренесе включително и за бизнес потребителите, които да го предложат съответно своите крайни потребители за докосване до техните продукти и услуги съответно. И третата новина, която ще разгледаме днес, идва именно от колегите от SerpAct, и тя е на тема какво е стратегия за маркетинг със съдържание. Като нашите приятели и партньори от SerpAct бяха така добри да ни предоставят една от статиите си за стратегия за маркетинг със съдържание. Темата, разбира се, е доста обширна и пак казвам, днес Дидо ще успее да я засегне максимално обстойно, но мислим, че е важно споделим с вас някои важни елементи от нея за хората, които няма да имат възможност да изгледат
до края днешното събитие, накратко с вас, защото тя предоставя именно добавена стойност. Важно е да знаете, че има разлика между Content Marketing Strategy и Content Strategy. Първата е ориентирана към вашия бизнес и клиенти с фокус и на отговор на въпроса защо, а втората – самото съдържание като елемент от първата стратегия. Основните компоненти на стратегията на маркетинг със съдържание са бизнес кейс документ, бизнес втората част е бизнес план за контент маркетинг, третата част е така наречените buyer personas, четвъртата част е контент план документи, петата част е бранд характеристика, която е изключително важна между другото и много хора я пропускат и забравят, и шеста точка промо канали. Като се надявам, че и тези така няколко малки парчета информация, които ви споделих в момента, са ви били полезни и интересни, както и са ви подгрели и да са подгрели сцената за нашия главен гост, който да разкаже малко повече за тях, Дидо Григоров. Но преди да се включи той, нека да дам думата на друг наш добре познат образ, моят колега Християн от Merchant Success екипа на CloudCard, който да ви разкаже за това какво представлява функционалността за търсене във вашите сайтове, наречена Algolia, и как може да се възползвате във вашите онлайн магазини. Заповядай, Хрис. Здравейте и от мен. За тези, които не ме познават, казвам се Християн и съм част от support екипа на CloudCard. Днес ще говорим за приложението Algolia, което е една изключително полезна функционалност относно персонализирани и подробни търсения на сайта ви. Самото приложение разпознава също така думи, които са въведени на различен език, примерно ако името на продукта ви е на кирилица и вие въведете латински букви, то ще бъде разпознато от приложението Algolia. Сега ще разкажа и малко повече за самата настройка на приложението. Първоначално трябва да инсталирате приложението. Самото приложение е платено, но може да се свържете с колегите от екип продажби и те ще активират приложението безплатно, за да го тествате за една седмица, след което вие ще може да определите дали реално желаете да го ползвате или искате да преустановите неговия план. Първото нещо, което трябва да направите, за да активирате приложението, е да се регистрирате на сайта на Algolia. Самата регистрация е доста проста. Така изглежда и админ панела ви в Algolia след като се регистрирате. Така, следващата стъпка е да вземете идентификационните API ключове, които са необходими за да се интегрира Algolia с CloudCard. Първото нещо е Application ID, което трябва да поставите в съответната секция след като инсталирате приложението. И другото необходимо нещо от сайта на Algolia е админ API ключа, който също е така необходим. Това са двата идентификатора, чрез които вие можете да се регистрирате и да инсталирате успешно приложението. Разбира се, трябва и да го пуснете. Като след това има и детайлни настройки, като например да се покаже цената на продуктите, да се покаже броя на продуктите, които искате да се визуализират при търсене с Algolia. Да се качи. А вие не ме чувате. Така както казах, имах малък технически проблем с видеото на колегата Християн. Извинявам се за което. Нещо му падна явно интернет връзката на човека. Със сигурност може да влезете да прочетете малко повече информация за Algolia онлайн. Определено това е една от най-добрите търсачки за уебсайтове, което бихте могли да намерите на пазара и да интегрирате в своите сайтове, независимо дали сте на CloudCard или не, разбира се. Но ние в CloudCard имаме така улеснен процес за встъпването
на Алголия и говорейки си за съдържание, трябва да знаете, че съдържанието трябва да може да бъде намирано както от външни търсачки тип Google, така и от търсачки, които са вътрешни във вашия сайт. И не случайно говорихме и именно за ситуацията с Алголия като цяло. И дайте ми само секунда да се опитам да вкарам Дидо, защото не съм сигурен дали би трябвало да е готов по принцип, но малко подраних аз с с включването му. И на момента за вас искам да ви представя съответно, след като си говорихме за търсене съдържание, е време да посрещнем нашия страхотен гост, който е на линия, който се казва Дидо Григоров. Здравейте всички! Здравей, Дидо! Надявам се да сме... и добре дошъл в нашето предаване. Вече знаеш как протичат нещата, няма място за притеснение. Не, изобщо. Аз първо бих искал да пожелая на всички здраве и всички да сме здрави, защото в едно така време на едно пандемично време, в което трябва да се пазим, и време, в което научихме, че здравето е на първо място, и така не се припомни още веднъж, че това е най-важното. Супер, благодаря ти. Можеш ли преди да започнем, само естествено да започнеш с това, като кажеш на хората да припомниш на зрителите къде работиш, с какво сте известни и каква е вашата основна дейност? Така, аз точно с това ще започна. Първо да спомена, че темата ни е плановете за плана за съдържание на целеви страници и блок календар, или генерално, както го наричаме ние, стратегии за контент маркетинг стратегии, или на български стратегии за съдържание, кои сме ние. Ние сме Серпакт, това сме аз, т.е. Дидо Григоров, Никола Минков и Борислав Арабчев. През 2018 година бяхме единствената агенция с презентация на Google. Презентирахме наш проект с резултати на Google Dev Zurich, което в момента вече е Google Webmaster Conference, а след пандемичните условия стана на Google Webmaster Unconference. Доста интересни име избраха, да. Да, уникални имена избират определено. Нашия кейс стади беше вдигане с 403% на органичен трафик за 12 месеца с права на уебсайт архитектура. Няма да влизам тук в детайли всъщност какво е уебсайт архитектура, малко по-късно ще си говорим за нея. 2019 година бяхме единствените с акредитация от Stone Temple, това е агенцията на големия Ерик Енг. Може би един от първите, Евгений, ти имаш доста опит, то не, че ние нямаме в Америка, но ти си там живял известно време, може би той е един от първите SEO. Не, вече правил бизнес. Да, там. Да. Да. 2019 печелим също награда на European Search Awards, 2020 вече печелим Global Search Awards. И прескачаме от това, стига вече толкова за нас, към какво е маркетинг със съдържание. Много харесвам аз лично дефиницията на маркетинга със съдържание на Wikipedia, защото не знае но кой е написал изключително добре, а именно също това, че определението и дава много богата информация за това всъщност какво представлява маркетинга със съдържание, тъй като все още е доста често задаван въпрос, както и защо ми е нужно. В хода на самата презентация ще разберете и защо ви е нужно. Та така, маркетинга със съдържание е стратегически маркетингов подход, който е фокусиран върху създаване и разпространение на стойностно, като Google много обича думичката релевантно, и регулярно публикувано съдържание, за привличане и задържане на ясно дефинирана аудитория, това е много важно за бизнеса, и генериране на реализации по формата на продажби, абонаменти, запитвания и други. Защо обаче казвам и други? Защото креативността на хората вече няма граници, буквално. Имахме преди една много интересна сентенция на английски, която беше Sky is the limit. Аз бих казал вече Space is the limit. Защото хората излязохме извън небесните рамки на нашата планета и така нататък. Защо пък да нямаме и различни реализации и различни заложени цели за едно съдържание до уебсайта. Защо ви е необходима за бизнеса? Ами защото тя ви създава образа на вашия бранд. Реално погледнато, представете си един уебсайт без съдържание. Скучна работа. Едни продукти, евентуално някакви услуги описани в един накратко,
нито се вижда кой предлага услугата, експерт е в нишата или не, има ли някакви познания или не. Я пък се вземете, че си представете, че това е един лекар, до който трябва да се лекувате, и то става страшно. Съдържанието изгражда аудитория, а Google всъщност същевременно го обожава. Всъщност Google обожава и факта, че създава аудитория, но и същевременно и самото съдържание. Защо изгражда аудитория? Ами защото, предполагам, често сте забелязвали как се връщате към някои сайтове почти постоянно. Вие не се усещате, това е нормално да го гледам, да чета тия статии, да разглеждам, дори да разглеждам рекламите на този уебсайт. Нормално е да следя новото съдържание или да се връщам към старото такова, за да си дочета нещо или да си го запазя някъде. Ами ето точно така уебсайта се създава една аудитория, точно чрез маркетинга за съдържание. Повече стратегирано съдържание е равно на по-добра видимост в търсачката. Защо казваме стратегирано съдържание? Ами защото по принцип понятието аз си пише, но никой не ме вижда, е много често истина. Малко като булевите функции в програмирането True or False, ама в повечето случаи много често си е истина. Защото просто писане без стратегия си е просто обикновено писане, без резултати. Да, понякога може да има резултати, но там може би сте по-големи късметли в този случай. Съдържанието увеличава продажбите, доказано е неминуемо, по-нататък в презентацията ще го видим. И ние все пак много често го виждаме, да не кажа злободневно ежедневно. Намалявате разходите чрез съдържание, едно е да имате едно скъдно съдържание, което рекламирате някъде, нищо против колегите от перформанс маркетинга. Съвсем различно нещо е да имате съдържание, което стои там, което се промотира някой чисто органично, някой е платени канали. И то се вижда и аудиторията се ангажира с него, изпълнява ви вашите микроцели и макроцели. И в следващия момент усещате как от микроцелта аудиторията се ангажира към вашите макроцели, та накрая дори е станала ваш постоянен абонат, клиент, плащащ клиент месечно и така нататък. Съдържанието е таргетирано към вашата аудитория, когато обаче е стратегирано. Защо? Защото при стратегия вие неминуемо си оформяте buyer persona. Вие винаги мислите за това, към какво го насочвате това съдържание. Някакси като една неразривна част от стратегирането е, защото няма как да пишем просто съдържание без да мислим за кого го правим. Някакси заложено някаква инстинктивна черта, която налага да имаме поне някакви базови дефинирани buyer persona или някакви, така да както го казваме на български, типажи на потенциални клиенти. И разбира се, последното съдържанието генерира лоялни клиенти. Да, определено, независимо дали сте медиа, независимо дали сте онлайн магазини, колегите от CloudCard също могат да го потвърдят, доброто, създаването на добро съдържание, равно с актуализирането на каталога от продукти, неминуемо създаване лоялни клиенти, които в един момент и заради бранда, и заради съдържанието, и заради апдейтнатите каталози по мащи магазини, клиентите се връщат. И ето тук е точно тази лоялност. Те не ходят при конкуренците, те идват при вас. Защо е необходима една стратегия обаче за SEO? Ами защото Google е изцяло семантична търсачка. За съжаление, Google пълня. И той продължава да пълнява още повече, особено сега моделите, които ще влязат в 2021 година. Евгений е гледал Google I.O. Предполагам и други от вас са гледали. Дали можеш само, Дидо, да си мърдиш мишката, може би, защото изчезна нещо екрана. Много странно. Чакай, ще се опитам да го презаредя. Твой екран. Дай ми секунда само. Само секунда ми дайте. Ти през това време си говори, ако искаш, аз ще го направя. Да. Google си е изцяло семантична търсачка. Започнахме с едни невронни мрежи, преминахме към BERT, следващата стъпка, основния BERT, който беше преди 2 години. Макар че се обявим по-късно също с неговото прилагане, започващо през 2018 година. NLP-то като основа на Google, което беше имал доста години, но Google създадоха едни нови модели, които все още не са пуснати в, така да кажем, в употреба, т.е.
ранкинг системите не работят с тях все още, както и алгоритмите за оценка на качество на текстове, но те навлизат постепенно. Това са MUM-KELM и LAMDA моделите. С тези модели... Тоест, това са моделите от тази година, така ли? Това са моделите от тази година, да. С какво са по-различни тези модели? За разлика от останалите, които към момента успяват да направят прогноза за това, например, за какво е съдържанието, да го се отнесат към дадена фраза за търсене или група от фрази, цял кластер от фрази. Разпознават архитектурата и структурата на уебсайта, успяват да я мачнат, т.е. да я свържат с определени заявки. Тук вече си говорим за директно даване на отговор, директно в резултатите на Google. Събиране на информация заедно с задаване на отговор на основния въпрос и неговите подтеми. Аз много харесах този въпрос, който Google зададаха на Google I.O. Беше всъщност за Director of Search. Той така беше Евгений, който... Да, абсолютно. Да, той беше Правка Каракван, всъщност, който зададе въпроса за изкачването на планините, всъщност, преведено нали, на български. Какво ни е необходимо, т.е. какво да направим, за да се изкачим планина успешно. И в тестовия си вариант Google върна резултати, в които се показваха не само техниките и уменията, но и също какви аксесуари са ни необходими, имаме ли нужда от екскурзовод, планински или не, по кое време на годината да отидем, защо да отидем точно в този момент. И както и компании, които биха могли да ни помогнат, т.е. да ни гайдва, за да стигнем и да скачим тази планина, която искаме, което е вече един много по-пространствен, детайлен отговор на един въпрос под формата на заявка. Или с други думи, Google искат от нас да създаваме все повече съдържание, все по-детайлно, все по-добре разпределено тематично и все по-добре структурирано. Алгоритмите започват да разбират текстовете все повече като човешкия мозък. Все повече. Интересното нещо е, че всъщност точно тези три модела имат възможност да отговарят на въпрос точно както човек. Точно както един професор би си изнесъл лекцията в един университет и би следвал всичките подтеми на тази лекция, по същия начин Google би отговарял на въпроси и ще го прави след няколко месеца. 80% от алгоритмите са базирани на съдържание, ами аз вече бих казал, че май отиват към 90% като цяло, защото все повече говорим за съдържание. Днес по-рано имаше един пореден интересен hangout с Джон Милер от Google, който за пореден път казва, че relevance is the king, т.е. релевантността е основата на всичко и тази релевантност има тя базирана предимно на съдържанието. Кои са компонентите на една контент маркетинг стратегия? Имаме си контент стратегия, имаме си контент маркетинг стратегия, имаме и контент план. Евгений много добре каза в самото начало, че има разлика между контент стратегия и контент маркетингова стратегия, защото контент стратегията е ориентирана повече към вашия бизнес. Т.е. там се отговаряте на въпроса защо, какво ще ви донесе тази стратегия, какво да очаквате от нея, пускате даже като приход, като разход, къде се намира чисто икономически тя в целия вашия микс от икономически компоненти. Като контент маркетинг стратегията, тя вече е насочена към това, причините за създаване на съдържание вече от един друг ъгъл, т.е. отъгъл на проблемите и аспектите на вашия уебсайт, отъгъл е проблемите и аспектите на вашите потенциални клиенти, тези или текущи, които ги имате в момента, тъй като вие знаете техните болезнени точки, pain points или проблеми и така нататък. Но тук вече се задълбочаваме по-детайлно. Вече говорим за и искаме да говорим за това как да им помогнем. Каква стойност ще дадем вече не на бизнеса, на аудиторията, с нашето съдържание, точно за къде, в кои етап от понията на продажбите ние ще помагаме и за всеки един етап какъв тип съдържание ще предлагаме. Разбира се и за кого го пишем това съдържание. Контент планът обаче е още едно интересно нещо като част от цялата контент маркетинг стратегия, казвам така, защото всъщност това пък е екшен плана. Там вече започваме да обясняваме за това. Много често всъщност не са текстове, те са таблични документи, които
имат за цел да обяснят кой ще бъде автор на това съдържание, което ще пишем, защо точно той, с каква честота ще го ще публикуваме, какви типове съдържания ще имаме, форматите му, в какъв вид ще изглежда, защото типа е едно нещо, но формата е съвсем различно нещо. Знам, че е много близка границата между тях, има разлика. В кои канали ще го промотираме, какво ще засегнем в него и защо. Това е документа, където много често самите типове съдържания, те се обединяват, те се кластеризират, както ние казваме на езика на сърча, когато го търсиме, и те си имат и определени цели. Ние знаем, че кластер под темите, те имат и определена, една точно определена генерална цел, но може да имате разбити малки подцелички, които да следват. Много е важно да се определи и вече за всяка едно от съдържанията, които ще създаваме, без значение видео, блог, някакъв определен интерактивен ресурс и така нататък, точно къде се намира в фазата на customer journey, на пътешествие на потребителя, на потенциалния клиент. Фазата на създаване, това е наш процес, който ние много често споделяме на на събития, на конференции, онлайн събития и така нататък. Винаги започваме с едно questionnaire, или това е един въпросник за клиента, защото преди да започнете да правите контент стратегия, много е важно да познавате бизнеса си. Сега знам много добре, че тук сигурно ще има засегнати хора, които ще кажат, ама защо? Аз си го познавам много добре, но понякога пък се появяваме ние, които им показваме, че не си познават бизнеса точно 100% както си мислят. Те винаги излизат някакви, как да кажа, изненади. Ако мога аз да се намеса преди да продължиш с разговора, само да кажа, че определено наистина хората си мислят, че познават своя бизнес, но затова пък в крайна сметка взимат и експерти като нас и вас, които все пак това работиме. И въпреки, че в България е така често използван метода на емисия експерт, за да му кажеш как да си върши работата, нали? Все пак в истинския бизнес, в чужбина, най-вече откъдето е моя и твой опит, всъщност е точно обратното. Ти не имаш като бизнесмен, не имаш експерт, който разбира от конкретна вид дейност и бизнес, за да може той да привнесе неговата експертиза в твоя бизнес и да ти реши твоите проблеми. Така че това беше важно отношение, което според мен трябваше да се направи, тъй като в България малко са поизопачени нещата. Много си връщам прав, много те обратно си прав, при теб. Точно така е. И в хода на този въпросник много често преминаваме от едни така вътрешни чувства на това като допълнение на това, което ти каза, преминаваме от вътрешното чувство на ама как пък една външна компания ще ми казва на мен, аз дали си познавам бизнеса или не, на много ви благодаря, че ми казахте точно това, защото нямах представа за точно тези факти. И точно това нещо се случва на така наречената контент дискусия, където започваме вече в едни по-големи детайли да си говорим за точно вашия бизнес, вашата уникалност. Даже ви казвам вашите unique selling points или защо хората да купуват от вас. Преминаваме към контекста. Контекста за нас е нещо изключително важно. Винаги търсиме не само основното, но и това, което е по периферията около него. Защо сме разбрали, че и установили многократно от анализите си в различните проекти, че не можете да знаете кой е от другата страна. Можете да винаги да правите, разбира се, има си компания, които правят много детайлни проучвания, но това си е само една представителна извадка. Няма как да знаем 100% кой точно колко знае, къде се намира в етапа на Customer Journey и къде и кога вече той е готов да купува. Защо? Защото вие си мислите, че ги знаете, защото ги класифицирате в там определен софтуер, който ползвате, ERP-та, CRM и така нататък. Но всъщност за сърча, за Google Search няма как да знаете кой на кое ниво е. Точно поради това причина е хубаво да се покриват всички възможни етапи от линията на продажбите. Не пропускайте никога и анализа на конкурентите и към него би включил и 5-та стъпка Keyword Extraction, защото освен генералните seed keywordите, които може да използвате на база brainstorming, на база на първоначалната ви подредба на уебсайта и неговата структура и архитектура, която имате, може да погледнете и за идеи при вашите конкуренти. Не е грешно,
Въпреки, че знаем, че Google казват не копирайте конкуренците, а винаги копирате, вие просто правите, използвате и като референтна точка, за може да си надградите уникалното на вашия бизнес. Тук ако може да отворим една бърза тема, защото ти викаш Google били казвали да копираме конкурентите и някакви други подобни. Да не копираме. Да. Добре, да не копираме, хубаво. В смисъл Google, така в тази скоба отваряйки, доколко потребители, т.е. специалистите работещи с онлайн и диджитал маркетинг, като цяло, независимо дали е контент, линк билдинг и всякакви други неща, от 0 до 100% според теб, колко могат да вярват на Google за това какво казва Google? Един такъв малко крив въпрос да ти пусна странично. Малко крив въпрос, това не можем да го мерим количествено, много ти е хубав въпрос между другото. Обаче аз много обичам да казвам една много стара българска сентенция между... която е казана от нашите баби и дядовци много назад, като разбирай между редовете. Мисля, че си изключително прав, Дидо. Благодаря ти за отговора. Мисля, че е много точен на място. Да, много често аз тук, аз съм откровен човек, мене, който ме познава, го знае. Много често съм чувал неща от рода на това, че аз съм някакъв застъпник на Джон Мюллер или примерно на някой, който да бил от Google и така нататък. Ами всъщност, те са много добре разбираеми хора, но трябва да разбираш контекста, трябва да разбираш това, което е между редовете, защото все пак това служител е на голяма компания. Те са под много сериозни декларации за поверителност, няма как директно да споделят, да говорят някакви неща, но винаги могат да ги намекнат, винаги могат да кажат, дори по заобиколния начин нещата, но те ги казват, просто изискват мислене. Сърп превю е другото нещо, така наречените ни резултати от търсене, които е хубаво да се преглеждат. Не на последно място, защото точно там понякога идват идеи и за съдържание, и за маркировки с скима марка. Доста интересни, пък и може да разберете какво е популярно във вашата ниша и по-интересно. Има ли някакви новички графи, въртат ли се въртележки с видеа, има ли повече картинки, които пък и вие да създадете някакви хубави ефектни фотосесии. Извличане на въпроса е следващата стъпка, много ни е любима тази стъпка, защото знаем, че вървим към тъй наречения voice search. Така или иначе, неминуемо, ако не е тази година, следващата, след 4 години, след 10 години, ние ще стигнем до voice search. И в един момент той ще надрасне и ще има превес на използване на текстовия search. Това е неминуема част и в момента се ползва много и voice search работи с задаване на въпроси. Много често. Поради тази причина ние си обичаме много този, точно този стейдж си го обичаме много все пак, защото тук се ражда истината около това какво точно търси информационно потребителя. Защо му е интересно нещо, какви въпроси задава, какво очаква да види срещу тях и респективно готов ли е да купува срещу тези въпроси или не. На база на тях се появяват семантичните фрази, те са свързани с тези въпроси, техните подтеми. И разбира се, следва следващата стъпка, в която събирайки цялата тази дейта. За нея е една супер дейта, която тя много често даже и базирана на програмиране с Python и други екзотични езици. Следва вече организирането в нормални документи, разбираеми за клиента, в случай ви може да се ги правите директно в ваши документи. Тук много често ни задава въпроса, ама трябва ли да е Google Drive. Ама разбира се, че не използвате каквото искате. Може да си ги напишете и на ръка, ако искате. Никакъв проблем. Мапинга е абсолютно същото нещо. Ние използваме тези инструменти и не само имаме и други такива, които са за съдържани, имаме и собствени, с ясната идея, че е по-лесно и по-приличен вид, така да го кажа, по-презентационно ориентирано, за да може да се консумира от създанието на ответната страна. Малко по-бързо и по-лесно. Вие може да си го създадете по най-добрия начин. Познаваме хора, които обичат да пишат на хартия. Това е по-плано в днешно време. Абсолютно никакъв проблем на бели листи, разпишете си, погледнете си, купете си дъска, ако искате, когато може да направите нещо. Следва вече оформянето в една цялостна стратегия и на последно място, но не по важност, е блок календар. И тук сигурно ще има въпроси защо. Ами защото няма как да имате блок календар без да имате цялостна структура на уебсайта и заложени целеви страници. Няма как. Защо няма как?
Защото, освен ако не сте Бог, или освен ако не сте някое писание, или, или някой, може би, вестник, електронен. Защо? Защото вие ще си базирате блога на вашите целеви страници, на вашия ресурсен център, на вашия хелп център, ако имате такъв, зависи какъв бизнес имате. И там ще разнищвате и ще дискутирате допълнителните теми на тези, които имате вече в вашите ресурсни центрове или отделени, дефинирани целеви страници. Точно така. Но не по-малка, по-малко важност. Тъжното е, че доста често срещаме бизнеси, които нямат блог календар. Още по-тъжното е, че има такива, които не знаят какво е това. Ясно е, че някои са отваряли, гледали темплейти и така нататък, така наречените шаблони, но блог календар е нещо много важно. Защо? Много често ни питат, ама защо да пишем блог? Ами защото си вдигате тематичната оценка на уебсайта, най-напред. Няма как Google да знае само категориите за страница точно за какво е уебсайта. И в един момент той дори да знае, той ще ги изгуби, защото някой друг там някъде си ще започне да създава повече съдържание в блога си. То ще е по-тематично, то ще покрие повече теми, по-теми и така нататък. И той ще ги победи точно защото си вдигнал тази тематична оценка, но и освен всичко друго си е подобрил и вътрешната линк структура. Така е призната вече многократно в Google за един от техните ранкинг сигнали. Какви фрази може да имате? Бранд фрази, навигационни фрази около бранда, информативни фрази, те наречени семантичен модел, който се създава. Точно тук, между другото, най-вече лежи разпределението на непознатите за бранда фрази и тяхното позициониране в линията за продажбите. Вече имаме транзакционни фрази, които на всички не е ясно къде отиват. Като цяло, сега, това, че сте класифицирали нещо като транзакционна фраза, не винаги е задължително да стане така. Може би първоначалният план такъв, но в един момент може да се окаже, че точно тази фраза не ви носи точно толкова тези транзакции или въобще никакви или са минимални спрямо това, което имате като очакване. Преди имаше едно такова схващане, че всички фрази, които съдържат купувам или търся на български език или някакъв директен модел на нещо си и така нататък са точно транзакционните фрази. Ами не, вече за съжаление не е така. Наблюдавали сме най-различни фрази, които конвертират, които генерират продажбите и лоялни клиенти, които нямат нищо общо с думичката купувам. Нищо общо. Контент стратегията ви е върху фокус фразите, винаги трябва да е кой пита профила на купувача, кога го пита това нещо, какво е поведението и как да помогне на съответния потенциален купувач. Сега, кой пита и как да му помогнем, вече го изяснихме. Обаче, кога пита? Много често ни прави впечатление, че бизнесите пропускат тази периодичност на фразите си. И започват да се търсят едни резултати през зимата, които пък могат да дойдат през лятото. Те по-релевантно да се появят през лятото. Хубаво е да се обръща внимание на тези моменти, защото много често оставаме с грешни впечатления, грешни очаквания. Някои стигат и до разочарования и сълзи, други се отказват от бизнеса. А всъщност причината е много простичка и много, бих казал, лесно разрешима като проблем. И тя е, като се погледнат тези трендове, се наричат на фразите, ние ги предоставяме винаги ги разясняваме и ги обясняваме, защото са изключително важни, тъй като аз имам много една такава любима сентенция, че няма как да си купуваме вълнени чорапи през лятото. То има как, ама смисъл... Не се очаква да се случва. Не се очаква, факт, абсолютно. Има и такива хора все пак. Ето аз сега, например, защото казваш за вълните чорапи, сега вече сме юни месец, аз примерно на единия на автомобил не съм сменил още гумите нали, от зимните на летни. Нали, смисъл, хората не очакват в други ден да отида си смена на летни гуми. Гумите трябваше преди 2 месеца да го свърша, ама една не съм. Ето, така че има и хора, да, които нали, по-утрано или по-късно са извън сезон, но те са малко браки. Но това е малко така. Е. Сега, има и уникални случаи, Евгений. Между другото, примерът е много на място. Има уникални случаи, когато вече станем фен на някой определен бранд
и си знаем те кога имат някакви определени намаления и така нататък. И особено пък в сферата, нали, на модата, модната индустрия, и решаваме да си купуваме дрехи, много често можем от лятото да си ги купим за зимата, например. Или от зимата за лятото, нали, поради някакви там определени периоди на някакви намаления, разпродажби и така нататък. Често се случва и това. Но това пак е малък процент, както казвате. С какво да започнем? Подробен анализ на ключови думи и оформяне на семантично ядро. А тук много често ни питат, ама как ги намирате тия ключови думи, как ги оформяте, така е, и какво да ги правим след това? Ами намирането на ключовите думи става по много начини. Няма единна рецепта. Няма една уникална магическа рецепта, която ние сме разписали там някъде си в голямата книга на живота, как се пишат ключовите думи, как се извличат и така нататък. Не. Ключови думи може да намерите, първо ги имате в собствения си ум, така да го кажа, защото вие се очаква да познавате голям процент от бизнеса си. Пак казвам голям процент, никога не сме очаквали някой да спознава бизнеса на 100%. И това ще е някакъв вау, нали, така да кажа, капацитет в дадена индустрия. И той ще се е отличил вече. Но пък когато комуникираме с потенциален клиент, винаги питаме за тия точно брейнсторминг сийд ключови думи, ние ги наричаме. Това са такива семенцата, на които се засаждат. Тоест, защо оттам правим им анализ и премисляме защо точно оттам да започнем, каква е гледната точка на бизнеса и как пък ние да се насочим и как пък ние да бъдем с на една страница с съответния бизнес. Разбира се, има си и софтуерни инструменти за тази цел, които помагат доста. Ако уебсайта вече го има и индексиран в Google, ще погледнем и Search конзолата на Google. Този велик инструмент, който преминал по Webmaster Tools на Google Search конзола. Да, някой го помним още от старото време, което... Между другото, да. Он ден в Twitter именно имаше такъв въпрос, който се зададе, тъй като с тебе сме така активни и в тази мрежа, която в България не е толкова добре позната. Да, забелязвам и аз пред тебе. Имаше въпрос от рода на някои от, нали, топ SEO специалистите в света, на който и Google отговориха. Вие как реферирате към Google Search Console? Като Google Webmaster Tools или като Google Search Console? И съответно... така, по-старите кучета, естествено, казаха, много трудно ми беше, ама все пак почнах да го наричам, нали, GSC, нали, Google Search Console, ма доскоро го пишех GVT, нали, Google Webmaster Tools, така че, деца вика, да. Нормални са тия неща, да, за по-старите от нас, нали така? Абсолютно, да, и другия момент беше, между другото, забелязали отговора на Google, беше много интересен, те ще наричат просто конзол. Да, факт абсолютен, абсолютен. Може би просто защото си имат само една конзола. Нали, не са си кръстили. Не им се налага да имат 50 инструмента. Аз тъкмо това ще я те питам, да кажеш някой друг инструмент, с който хората да могат да направят такъв анализ, нали, на семантично ядро, освен Google Search Console нещо. Ами, по принцип Google Keyword Planner не го предпочитаме ние. По принцип, защото реклама има доста хора в България, които са наясно. Той си е все така ориентиран към рекламите и това е нормално и нека да е така. Нека да е така, защото все пак това си му е неговата крайна цел. Но пък за органично търсене е малко по-точни резултати. Ние доста често използваме базата на SEMrush. Вие може да си използвате интерфейс модел, но ние да ползваме директно интерфейса на SEMrush. Предимно сме API ориентирани. Ahrefs също така ни допада. Spyful сме използвали особено за чуждестранни проекти много. SEO Monitor. Платени тулове са, има доста безплатни. Между другото има доста статии в интернет, които може да намерите с такива списъци. С напишете Free Keyword Tools, може да видите, нали, доста такива списъци с инструментите, са директно достъпни пред браузърите, не е нужно да инсталирате нещо и така нататък, но проблема е такъв, че безплатните инструменти и базите им данни не е сигурно доколко са актуализирани. Защото всички знаем, че една поддръжка на софтуер не е никак нещо, лесно нещо, изисква и наличие на капитали, тук Евгений може да го потвърди, съм сигурен на 100%, поддържането на софтуер, така че
Има вероятност да попаднете на някой софтуер, който отдавна е изоставен от собствените си, даже и от техническата си поддръжка, да не го кажа. И общо взето може да имате проблем с актуалността на данните, затова апелираме към платените инструменти. Някои от тях са по-скъпички, други не толкова, зависи точно какво търсите като цяло, но те намерите информация. Разбира се, най-добрите данни, които може да получите, са когато ги комбинирате всичките, цялата дейта, която получавате по вашето важно ключово думи на едно място, но изискват помощ от програмистите като цяло. Да. Оформянето на семантичното ядро вече е следващата стъпка. Тук отново няма магичните рецепти. Семантичното ядро за един бизнес може да бъде излежа по един начин, това за другия бизнес да бъде по съвсем различен начин. Защо? Сега има някои общи критерии, по които може да се оформя едно ядро, някакви общи изрази, общи берези, корени на думи, представки, наставки, някакви определени общи фазички, може да бъдат цветове, размери, може да бъде определени в серии, марки и така нататък. По интент можем да ги разделим, като тук обаче ние споменахме три вида интент, не може да има и други. Може, те са те наречените трендови интенти, може да има сигнални думи, които да са в определени периоди, чисто брандови, ние ги споменахме, но към пък брандовите може да има някакви неологични фрази, които се появяват около бранда, може да са някакви течения, неологизми, свързани с даден социум и така нататък. Те пак може да имат някакъв определен интент, информационен, може да е цел за купуване, може да са някакви микроконверсии и така нататък. Много индивидуално е спрямо съответната ниша, така че няма някаква магична рецепта, с която да кажем, че семантичното ядро се оформя така. Обаче след като го имаме дефинираното ядро, следващата стъпка е вече да помислим какво биха търсили потребителите спрямо тези ядра, които сме си оформили от ядрата на основните ни ядра. И респективно, защо пък да не погледнем Google, за да правят конкурентите. Или какво ще ни даде Google като резултати по съответната фраза. Сега тук има един момент много интересен, че те и Google го казват, вече няма такова нещо като постоянни резултати. Значи някога той Евгений помни, защото да, ние сме по-старите хора, може как звучи това, в бранша, но имаше си едни периоди, в които като се заби един уебсайт на едни позиции, той си оставаше там. Така ли беше, Евгений? Абсолютно си прав, да, така е. Ама нещата се промениха. И всъщност, кое промени нещата? Ами ние. Реално погледнато ги променихме ние. Разбира се, Google си написаха домашното по формата на алгоритми, но ги променим и ние. И всъщност това, което ще видите, проучвайки семантичното си ядро в момента, е текущия тренд. Тоест какво в момента е интересно на аудиторията и различните етапи от Customer Journey. Имайте предвид, че в един момент може да се наложи да апдейтнете съдържание и ще ви се наложи. Дали ще е на 2 месеца, на 3, на 6, на 10, на 12, може и на 2 години, но ще ви се наложи в един момент да го промените. Вярвайте, че тази промяна е за добро. В никой случай написано съдържание не означава set it and forget it, боже, колко го обичам този израз на английски. И един вид оставяме го, забравяме го и то ще си стои там и ще ми генерира продажби. Ами не е задължително и не е, така да кажа, не е наследствено. Я да го наречем, та да ви е сигурно. Общо взето, с други думи, винаги се налагат тия апдейти. Те са си регулярно нещо, напълно нормално е, да, за някой голяма скука, като се минават разнородни шиитове на моменти, за да се види кой какво е, как перформва, защо перформва така, т.е. на някакви само резултатите, подобно промени в него. Някакви са някакви дребни неща, някакво видео или някакъв допълнителен параграф, който е разковничето на това една статия да се развива по-добре и така нататък. Един примерен keyword research е семантичния ядра с подядра. Много си обичаме този проект със семена и краставици. Интересен е. Тук особено е той един такъв доста, как да кажа, и е конкурентен и не чак толкова пазар в България, въпреки обемните търсения. Но, така като цяло е много представителен за това как трябва да се оформят нещата. Контент стратегия в фокус фраза, да се един редакторски календар, бок календар, вече си имаме мапинг на самите лендинг страници, всяка една си има нещо. Това изглежда направо умопомрачително.
сложно. Така е. Така е, така е. Преминаваме постоянно през тези процеси, но пък е, това е пътя към успеха за една стратегия. Ето, в момента съм го изкарал само това на екрана, хората да видят смисъл, защото иначе то почти няма четене, толкова детайлно сте го написали. Това с много цветове, всъщност, вертикални, хоризонтални, транзакционни всъщност, фрази. Евгений, това е доста, бих казал, базов модел на това, което правим. Понякога колоните са около 30 на един шит. Особено извличайки вече информация за един уебсайт, който има някаква история или примерно на 2, на 3, на повече години, то вече почва да се измерва там, смисъл такъв, закачваме код към самите шитове и почваме да мерим на ниво user experience нещата, за да видим пък потребителя колко време стои, баунсвари, каква е стоеността на една страница, какви конверсии прави, какъв тип конверсии прави, отговаря ли се на интента, Google с коя фраза я асоциира, има ли си някакви supporting, такива secondary phrases около нея и така нататък, и респективно пък насочва ли е правилно средната е позиция каква е, или пък появява ли се много, но пък няма кликове достатъчно, за да поработим върху тестове, такива A-B тестинги с title, с meta description и така нататък. Аз споменавам title и meta description, тук веднага може би някой ще каже, ама то meta description не е ranking сигнал. Ами да, не е, наистина не е, обаче пък замислете се, че ами точно това е нещо, което пък вашите потенциални потребители и купувачи виждат в търсачката. Не е нужно за Google той да е ранкинг сигнал. Той е buyer сигнал, би го нарекал аз. Защото реално погледнато неправилно изписаното мета описание може да изгони потенциалния купувач изключително бързо преди да ви е стигнал до уебсайта. Така че ние винаги обръщаме внимание на тези базови неща, ги наричаме ние, но всъщност понякога се е случвало, и това ще го кажа съвсем откровено, смяна на тайтъл и дескрипшън да ни генерира над 300% позитивен трафик в органична среда, в органичния канал, т.е. органичните резултати. Вие си представете каква по затова промяна става въпрос. Това е защото уебсайта е имал достатъчно импресии, но хората не кликват, просто не ги привличат достатъчно заглавия и описание. Следващата стъпка е Content Promotion. Ние тук много често апелираме и колегата Боби Арабчев, той е основата на, така да кажа, на този отдел в Serpak, промотиране на съдържание. Значи обърнете внимание, че не си говорим за link building. Говорим се за промотиране на съдържание. Тотално различно нещо. Това е отново един документ, в който вече създали съдържанието. Ние изговаряме на въпросите защо да го промотираме, как да го промотираме и къде да го промотираме. Това са трите основни най-важни въпроси. Сега вече има, вие може да се го разширите и под форма на колко често да промотираме, каква повторяемост да го направим в различните канали, особено в социалните мрежи, едно съдържание има едно написано правило, че трябва веднъж да спомене през тази седмица и след около седмица да се покаже пак. Дори да не е на същия ден от седмицата, точно по седмица, то ви се покаже пак. Този рейт или тази честота на повторяемост на публикуване зависи само и единствено от вашата ниша и вашата аудитория. Няма магични рецепти, да. Ясно е, че много големи, така да кажем, маркетингови умове изписват едни статии с едни генерално сумаризирани обобщени правила. Никога не се осваняйте 100% на тях. Първото нещо, което да обърнете внимание, отговорете си на въпроса защо, т.е. какви са причините да промотирате съдържание, а именно да си решите проблемите на вашите потенциални потребители и клиенти. Вече следва какви точно проблеми ще разрешите и къде ще ги разрешите според това, къде точно се намират точно тези определени buyer персони или потребители или видове потребители в съответните канали. Хубаво е това нещо да е разпределено като планиране, за да няма изненади и, например, много често аз съм обичам да правя сравнение с групите, форумите за програмиране, където няма как групата да се казва програмиране за напреднали, да им пусне някакви базови неща, защото или ще получим ответна реакция тип ирония, или ще бъдем изхвърлени от групата, или пък знам, или просто няма да ни обърна внимание. Мисля, много е важно да се знае на колко, къде, в кой етап
и промотирате съдържание. Стратегията, ето една такава примерна стратегия. Да, ние все пак мерим и някои допълнителни неща, които принципно ги и комуникираме с нашите клиенти, и представяме и презентираме. Всичко е индивидуално спрямо проекта, то затова винаги казваме, нямаме индивидуална рецепта за всеки един проект и да го движим по шаблони, както се казва. Ами точно обратното, понякога се налага да се мерят някакви определени неща, анкор фрази спрямо анкор фрази, някакви определени споменавания тук и там, брандови метрики и прочее. Винаги от проект до проект е различно, но това, което е общото и важното, имайте стратегия за промотирането. Имайте такава, защото само така ще може да измерите различните канали каква стоеност носи. И дали канал, който вие си мислите, че не ви помага, всъщност не е спомагателен. Аз много често тук в България обичам да казвам в реакции на хората, ама не, той е пример, но Facebook не работи. Ама не сме сигурни дали не е спомагателен канал. Дали той някъде там не ни достава една аудитория и не ни движи през един път, през който по същия начин и с органичното търсене. Между другото, където може да си мисли, че той изобщо не работи за вас, защото потребителя не е влязъл и не си е купил вашите обувки, чанти и прочее. Да, обаче и аз си помислете как Search може да ви трупа една аудитория, която да ви проучи в Facebook, която да ви разгледа уебсайта, която да го затвори, но след това да го намере, да го отвори под формата на директен трафик и да закупи от вас. Давайте време на хората, това е изключително важно. Вашите потребители, дайте им време. Както вие не си купувате телефон, чанта, обувки, сако или прочее, веднага влизайки някъде, в същия начин приемайте и възприемайте представата за това и за тях. Правилно оптимизираното съдържание, ние си го разделиме, делиме на 5 стъпки. Винаги уникално съдържание, страница със своя цел. Това е едно любимо изискване на Google и за нас във всеки пак. Няма страница без цел. Иерархия на съдържание. Съдържание без иерархия просто е загубена кауза буквално. Като под иерархия разбирайте информационна архитектура, разбирате и форматите, разбирате и структура на уебсайт. Сега, структурите вече има най-различни варианти, преди имаше едни софтури за сайт мапи. Евгений, помни ли ти, предполагам. Разбира се. Едни неща, едни чудеси, не можехме да правим никой знае какво, обаче сега какво си имаме, имаме си софтури за mind maps. И точно тези софтури за mind maps ни дават свободата да си направиме архитектурата, структурата на уебсайта, по начин, който ни е абсолютно свободно и уникално за нас. Защо казвам и архитектурата? Защото архитектурата е една много интересна тема. Ние имаме един такъв вебинар с Педро Диас. По-късно може да го споделя, Евгений, той да го разподели с вас. Или пък директно да ми зададете въпроси да ви задам. Разбира се, ще го подадем на хората. Даже ще го изкарам на екрана сега. Той е много интересен вебинар. Той един се може да намериш през нашия сайт, Евгений. Този вебинар разисква въпросите за информационната структура и архитектура на уебсайта, защото Педро Диев всъщност е един бивш експерт в Google, който е работил в WebSpam Team и е бил много ясно ориентиран и фокусиран точно върху структурите и архитектурите на уебсайтовете и техните свързани с тях спам практики. Тоест, той е много наясен с нещата и обяснява много добре разликата между едното и другото. Аз също ще го спомена, именно, че структурата ми на уебсайта ви е това как вие разпределяте страница. Това е много грубо обяснение, тъй като нали сме все пак рестриктирани от времето, докато архитектурата е как разпределяте вашето съдържание вече по тези страници. Тоест, как изглежда цялостното оформление на тази страница, къде е неговото място и с какво то е свързано с другите видове съдържания, които имате на вашия уебсайт. Създавайте блог, винаги го казваме, но все пак никога не пропускаме и винаги се преследваме клиентите за блоговете, включително и днес имахме такива случаи. И си уважавайте потребителя. Значи тук сега вече, ако беше някой от Google, щеш да каже, може би щеш да ми се поклони за уважавайте потребителя, защото уважавайте потребителя всъщност е няма интернет без потребителя. Няма и да го има. Няма да ги има и бизнесите онлайн,
Затова нека по-добре да си първо да си зададем въпросите и да погледнем какво търси потенциалния ни потребител вътре в Google и след това да почнем да мислим с какво да му помагаме. А защо пък не да бъдем и уникални, интересни и да покажем и другата страна на нещата, освен регулярната, т.е. другата гледна точка и да попривлечем вниманието пък евентуално, нали, да го ангажираме и да и нещо от нас или да поръчва слова. Google патентите са ми една любима тема извън тия модерни модели, за които спомена. Много накратко ще спомена за тях, за да разберете, тъй като, нали, колегите от CloudCard основно предлагат тази платформа за онлайн магазини и сметнах за важно, че е добре да ги знаете. Google си имат някои определени патенти, които те от тази година вече имат някои технологии, които така или иначе все още не са въвели, но ги чакваме да ги въведат. Но имаме вече някои, които се работят, а именно Product Phrase Extraction from E-commerce Pages. Това е една от, може би, най-интелигентните им технологии, защото Google е способен да разбере почти всичко за един продукт. Заглавията, цените, атрибутите му, т.е. знае размерите, примерно на обувките, цветовете им, сериите, моделите, технологията, която е използвана за тяхното производство. Абе, ако мога само да те прекъсна, те хубаво ги знаят ти неща, но в принцип не пречи и ние да им сложим по някой друг продукт схема отдолу, нали все пак? Естествено, точно аз щях да го кажа, но ти ме изпреваря. Разбира се, няма как да му помогнем на Google без Schema. Точно така, Евгений. Защото ние добре ще му го подадем това съдържание, добре ще го структурираме, нали, както трябва. Обаче обработката на това съдържание от алгоритмите си отнема време. Използването на този Schema код забързва нещата. Поради тази причина винаги сме апелирали и колегите от CloudCard апелират за използването на Schema. Те и съдействат изключително много за това нещо. Той CloudCard всички наши теми идват с готови богато, такива да, интеграции. Да, да. Богато, богато са интегрирани, вярно. Но това какъв е извода от патента? Има значение какво пишете в продуктовите си описания. Много често казваме на клиентите при въпросите защо нямаме класиране този или този продукт. Ами няма как да има класиран продукт с само две изречения или два малки параграфчета описание. Няма как. Хората, вашите потенциални потребители и Google едновременно очакват да знаят какво продават. Learning to extract attribute value from product via question answering a multitask approach. Google е способен, вече е способно след контекстуалното търсене благодарение на PERT, да използва тези атрибути от продуктовите ни страници като заявки. И това сме го виждали вече в Сред Пак в чужбина и България го има вече. Масово се използва, т.е. налагайки някой продукт, ваш или на някой друг, може да се появят в заявките определена категория цвят, определени видове размери, определени серии, които да излязат вътре в самата заявка и Google ги прихваща, анализира ги и го ги свържи с вас. Т.е. вие правилно сте, така да кажа, създали стратегията за съдържание, за да ви ще бъдете винаги на по-предни позиции с по-добра видимост, ако препродавате други продукти, които често се случва. Веднъж наложено, веднъж генерирано и анализирано от Google, то той неминуемо ще го използва като сигнал. Category and attribute specifications for product search queries. Ами абсолютно същото и за категорийните страници. Категорийните страници могат да имат връзка с заявки за търсене на Google. Абсолютно аналогично нещо е на продуктовите страници. Ясната идея е, че категориите може да имат подкатегории, подподкатегории и така нататък, но Google ги изучават тези неща и искат да имат една по-добра, да кажа, по-добра представа за вашите модели, продукти, техните свързани модели, подобните модели, серии и така нататък. И на това може да бъде използвано допълнително и в заявките за търсене. В един момент да видите, че те се появяват като стандартни фрази с обем на търсене. Следващото е Ranking Search Results Based on Color Similarity. Тъй като Google забелязват през последните години, че хората много често търсят базирано на цветове, вече забелязаха и за размерите на дадени продукти,
отдавна се забелязано, че платформата са също и такива фрази по отношение на серии и продукти, които, примерно, най-пускат определени серии, маратонки или Adidas и така нататък. Те имат специални технологии, с които алгоритмични, разбира се, с които ги привличат, извличат и анализират, за да може да отговорят максимално точно на потребителското очакване за показване на точно определени продукти плюс информация за тях. Detecting Product Lines within Product Search Queries. Това е другото нещо, което също да зачекнахме в по-предния патент, че продуктовите линии, т.е. това, което вие създавате, в един момент може да си го видите в search заявки, т.е. заявки за търсене в Google, тези заявки дори да бъдат украсени от потребителите в една или друга форма с допълнителни думички, но точно там името на вашата серия тя ще присъства в заявката. Не може да е по-кратка, но може да е доста по-дълга. И респективно имайте предвид, че нещо появило се вече в Query Determination системите на Google и системите за анализ на заявки. Имайте предвид, че то вече е изучено от Google, има събрана информация около него, има и заключените наречени определени сигнали. Няма да взема темата за ранкинг сигналите, че събитието ще продължи до понеделник. Затова ще си направим отделно събитие. Да. И общо взето, там трябва да бъдете вече внимателни с това какво пишете, как го пишете и как е разпределено от тези страници. Какво друго прави Google с онлайн магазина ни? Проверява информацията за плащане. Определено, до това винаги казваме, имайте такава страница, която разяснява платежните методи. Пък дори и той да е само един. Имайте такава страница. Има различни ситуации. Аз обичам да казвам фразата, затъкват се плащанията понякога. Това трябва да са някакви проблеми, понякога не дай си Боже да връщаме пари. Хубаво е, нали, това нещо да е изяснено и описано както трябва. Това някой ще каже, но той на български едва ли го познава. След въвеждането на Google Bird, ние си го тествахме вътрешно на серпа. Google си разбира български перфект. Почти перфект. Нали, няма да кажа сега на 100%, защото това нещо перфектно няма на този свят, ама да кажем, че едно 90-92-3% го разбира български и си класифицира доста така прилично. Проверяваме го за заблуди, тук си има вече едни специални алгоритми, които си ходят по онлайн магазините, следят дали подавате някаква промоционална оферта в една страница, обаче същия момент на друга страница продукта си стои в другата си стара цена. Имайте предвид, че обичат да използва глагола demoed, т.е. другия ви продукт ще бъде свален и едното от двете ще се сметне за абсолютна истина. Пак, разбира се, базирано на UX данни и това, което е сметнато за абсолютна истина или пък сте промотирани масово в интернет, то ще се появи с по-предни позиции, а другото може и да изчезне от индекса. И това е възможно. Легитимност и авторитет са две неща, които ние си ги прокламираме с непрекъснато по събития или това са и филмовите. Google смятат и искат хората, които продават някакви определени продукти и услуги и прочее, или продукти и услуги едновременно, те да бъдат установени като авторитети в нишата. Няма как примерно да предлагате медицински услуги, където Google е изключително чувствителен към този тип уебсайтове и да нямате някаква история, опит, въщете участие в семинари, някакви специализации, и т.е. вие да ги имате, но да не ги споменавате и да сте просто някакъв пореден там заболекар, специалист и така нататък. Тоест говорим за EAT, нали така? Точно така. За този термин, който е специализиран. Абсолютно, да. Те си ги, по принцип, Google си ги казват EAT, защото на ние те си абревиатура от три думички, но че кратко в бранша си го наричам EAT, да. Примамките за потребителя, неверни твърдения или твърдения, които примамят потребителя с невероятен резултат. Вие всички сме чували за Ralph от VS Teleshop, който говори едни гръмки хубави работи, как живота с продуктите на VS Teleshop е чуден и прекрасен, обаче се оказва, че истината, нали, е малко по-гроба. Резултата е такъв, че в Google това в станцията на вашия сайт не е допуснато, Google не го тренира и често го приплаща. А тук някой може да каже, аз съм си така от 2 години. Добре, че си от 2 години, няма проблема, но на третата година може да има изненада. Приписване на авторитетност, и това пък вече е добре, че в България поне на този момент не сме срещали някой да го прави, ама
Понякога хората обичат с фалшивите намеци за принадлежност. Всъщност, да, в магазините не сме го виждали, но сме виждали едни други компании, които много обичат да се представят за представители на една друга голяма компания, които им заглавят в момента на слайда. И да си мислят хората, че едва ли не е в България. Нещата се случват по едно ниво, като в Google си има едни разпределени представители в цялата страна, няма такова нещо. Google офис в България официален обявен няма. Така, кажи им го на тия хора, че ценно всички си мислят, че тук Facebook и Google са пълни, имат си невероятни офиси в България, имат 50-100 човека, че може да дигнеш телефона на Facebook и на Google и да им кажеш: ало Facebook, здравейте, или пък ало Google, здравейте, нали, смисъл, тия неща в живия живот не се получават за момента. И аз и Евгений сме абсолютно твърди поддръжници на факта, че Google няма офис в България. Както и че Google Maps е безплатен, както и че Google My Business също е безплатен. Да, уважаеми наши наша аудитория и зрители, не струва пари да се включиш в Google My Business. Може би трябва да се направим една отделна страна. Малко само ако мога да загадна, че всъщност от гледна точка на търговците има нещо наречено Google Maps API, така, за което трябва ключи, за което трябва да имате регистрация, в която да сложите едни карти в Google и така нататък, но това няма за детали, че там е дълбока и шелка. Но и аз да направя една вметка. Много е важно. Регистрацията на бизнеса в Google My Business е едно, но правилната и оптимизация, категоризация и изготвянето на съдържание за този, той вече си е цял профил, той си е цял акаунт, не е просто като в някакво си там пиннато обекче някъде, там вече си изисква специалист, определено, което ще си струва пари, нали, разбира се, няма как да е 100% безплатен. Но пък самата регистрация си, пак казвам, безплатна. Другото нещо, на което да се обърне внимание, си е Google Merchants. В България няма как, но за хората, които продават в чужбина, знаят, че участието в Google Merchants неминуемо ще ви извика едни алгоритми в онлайн магазина, които почват да тестват вашия магазин като човек. Или с други думи ще си добавят продукти в пазарската ви количка, последят пътя, ще почнат да сравнявате цените, дали пък там по пътя, докато се заформи, завършите чекаут до края на поръчката, не лъжите с цената някъде, това го лъжа, ама то се е наистина жива лъжа. И в един момент имайте предвид, че ако Google ви хване, той няма да си направи труда да ви обиколи целия магазин, той ще направи една поръчка, но веднъж оцеля от тази заблуда за потребителя, може да коста цялата видимост на целия магазин. Та дори да ви се появят там едни приятни кавички имейли, съобщения в Google Merchant платформата и така нататък, докато не си оправите нещата с една дума, просто няма да си върнете в областта. Какво се случва, когато имаме добра стратегия за маркетинг с съдържание, сега някой си каже тук, ама тук ти супер не говориш тия неща, но какъв е ефект? Ефектът е скок в трафика, скок в импресиите, скок в CTR, скок в средната позиция. За какво говоря? Скок в популярността. Разбира се, по формата на рекламни домени, т.е. това са домените, които имат някакво линкче към нас. В случая ние ги наричаме изпоменавания даже, макар че нали, това е ясно, че само споменаването не е линк, но точно той е като цитиране линк. Тубок. Пейджовете, разбира се, те се повишават. Разликата между кликовете от 1701 клика до 7768 в рамките на една година разлика или 356% повече кликове, 168% повече импресии, 63% по подобрение на CTR и разбира се всички ги интересуват финалните ми резултати като приходи, 185% повече. И остана финала да се свържете с нас, ако желаете. Дали чрез колегите от Wildcard или чрез нас, това няма значение за нас. Имайте предвид, че качествената стратегия в днешно време и съдържанията са центъра на развитието на един онлайн бизнес. И без него ще става тази стратегия, без това ядро, така да го кажем, много по-трудно вече ще се случват нещата. Бих казал, че за
хората, особено които продават продукти и услуги в чужбина, ще е почти невъзможно, защото споменахме алгоритми в началото, тези цели модели от алгоритми, които те ще работят основно само с съдържание. Благодаря ти, Дидо. Сега можем да приемем към секцията с въпросите. В момента ни виждат и двамата, нашите зрители. Имаме, естествено, доста въпроси. Няма да успеем, за съжаление, да преминеме през всичките, въпреки желанието от страна на това, защото Дидо беше доста детайлен и естествено ни разказа много интересни, готини неща. Ще минем през няколко въпроса само, като Дидо, аз ги изкарвам да знаеш на екрана тия въпроси, ти, за съжаление, няма да можеш да ги виждаш, но аз ще ги изчитам, така че да можем да им отговорим адекватно. Първият въпрос е: здравей, Дидо, когато говориш за съдържание, къде визираш това съдържание да бъде представено? На сайта на самия онлайн магазин или под формата на link building статии в медии? Когато говорим за съдържание на сайта, сме ограничени в повечето случаи до целеви страници, продуктово описание и блог. Какво е твоето мнение съответно по въпроса? Аз по принцип визирам съдържанието на уебсайтовете основно. Не, че разбира се, нямаме и стратегии за промотиране, аз не го наричам билдинг, но основно говоря за съдържанието по самите онлайн магазини. Не мога лично да се съглася, че сме ограничени само до блок, до категорийни страници и продуктови страници, защото сега, нали, не искам да звуча като реклама или нещо друго, но колегите от CloudCard особено, така да кажа, те съдействат. Ако се наложи да се направи някакъв ресурсен център, който може да създадем Help Center, има достатъчно екстеншени на платформата CloudCard, с които може да създадете допълнителни секции с ресурси, така че няма някаква определена рецепта. В смисъл, много зависи от нишите, какво изисква да види потребителя, какво са на очакванията. Може да имате цял ресурсен център, център на знанията, имате нови центрове, хелп центрове може да имате, сапорт центрове могат да бъдат допълнително, или просто един обикновен ресурсен център с артикали. Много зависи от нишите. Имаме друг потребител, който е писал и още едно нещо. Тези слайдс от Дидо може ли да ги видим някъде? Ще има ли как да се възползват хората да видят тази презентация онлайн? Може би в някакъв слайдшер или нещо друго? Да, може. Ще го подготвим. Окей, супер. Ще го пуснем като линк, да, под самото събитие, под лайва, то ще може хората да го, да го видят. Няма да. Проблем. Да. Благодаря. Имаме друг въпрос, който е от един господин Минков, не го познавам този господин. Кой е правилно да пише съдържанието? Клиента и някой от екипа им, или външен контент райтер, или агенцията за SEO? Има три опции. Според тебе, кой е правилният отговор на този въпрос? Винаги и само клиента под опеката на SEO агенцията. Това е най-добрият сценарий. Сега, разбира се, има сложни ситуации, в които клиента не може да си го позволи чисто времево, притиснат от ангажименти и така нататък. Тогава се намесва агенцията, пък съдържанието е под формата на опека на така, нали, наблюдението на клиента. Най-добрият сценарий е създаване на съдържание на клиента и оптимизация от SEO агенцията при предварителна стратегия, създадена от агенцията, и необходимите структури, информационни архитектури, които трябва да се зададат за внимателство. Супер, преминаваме към следващия въпрос, който е на тема: каква е разликата между копирайтер и контент райтер? Моля да го обясниш. Съществена, разбира се, че мога. Виждам, че ти хареса този въпрос. Много се радвам, че ми се задава, за да се изясни публично в ефир. Копирайтера, просто е обяснението. Между другото, няма да влизам в много детайли. Копирайтера е човека, който създава съдържание, кратко съдържание, сел продажба. Контент райтера е този, който и продава, и обучава. Но там нещата се случват малко по-бавно. Ако си начертаем една Вен диаграма, както се наричат уния с кръгчетата, нали? Едното е по-голямо от другото и го съдържа в себе си по някакъв начин. Точно така. Супер.
Благодаря за този отговор. Имаме още един въпрос. Как да съчетаем inbound стратегия с контент на ниво съдържание в блог? Няколко бързи идеи, ако можеш накратко. Човек е написал briefly, ама нали, то става въпрос, че ние знаем какво е предвид, като казва briefly. Inbound стратегия с контент. Ами всъщност тя се вписва много, може да се впише много креативно, реално погледнато, защото една inbound стратегия, реално погледнато, тя си е всъщност, тя генерира трафик. Всички знаем, че всъщност тя генерира трафик. Тук обаче промотирането на съдържанието може да стане част от inbound стратегията, т.е. да влезе вътре като една поддържаща, така да кажа, основната идея на inbound стратегията, под стратегия на самата основна inbound стратегия и респективно да й помогне на тази inbound стратегия да се изпълни основните цели. Така че реално погледнато точно това е пътя, нали? Точно това е начинът, по който могат да се съчетаят двете и разбира се в същите канали дефинирани или пък спомагателни канали на inbound стратегията да се донесе още допълнителен трафик, който да реализира микроцели към макроцелта. Супер, малко сложно го обясних, ама той не е лесен и въпрос. Който не го е разбрал, ще има възможност после да си го върне обратно и да си го гледа един на брой пъти, така че да го разбере деца вик. Да. Така че да не се притесняват хората, ще могат да го направят и това нещо, разбира се. Имам въпрос към теб, един от последните ни въпроси, тъй като наистина много напреднахме с времето. Често ли получавате запитвания от клиенти по темата оптимизиране на съдържание? Да, много често. Много често бих казал даже, че... Ама когато казваш много често, имаш предвид, че хората конкретно питат за това или когато питат за SEO генерално, вие им казвате, че това е част от това нещо и те трябва да обърнат внимание. Конкретно питат за това. Стига бе, е тук вече много ме чули. Започнаха, да, хората си промениха доста мисленето последните. Обаче с оговорката, че това е през последните години и половина. Даже бих казал година и половина. Българският бизнес започна да осъзнава нуждата от качествено съдържание. Това е нещо прекрасно, само деца вика, човек може да си мечтае за... Бебешки стъпчици са все още, small baby steps, обаче се вижда и се усеща. Кога го усетихме? Когато в един момент ние си правим вътрешна статистика на запитанията като всяка компания, на месечна база ни направи впечатление, че имаше месеци, особено последните няколко, в които запитванията за оптимизация на съдържание и контент стратегии надминаха бройката на техническите запитвания за оптимизация. Супер. Благодаря ти изключително много, Дидо. За мен и сигурен съм за нашите зрители беше изключително полезно твоето участие тук. Ще се видим с теб и с други твои колеги съвсем скоро. Отново в нашето полезно така и забавно e-commerce предаване. Последни финални думи, ако искаш, на темата, която е днешното събитие, да споделиш като идея на нашите финалните зрители. Финалните думи са: бъдете креативни и създавайте. Ще кажа нещо, което по принцип чухме на едно от събитията на Google. За съжаление не мога да споделя почти нищо от там, тъй като винаги те кара да подписваш декларация за поверителност, особено на затворените Webmaster събития, но там чухме едно нещо, което касаеше специално България и то е, попитахме защо нямаме фьючер снипети в България. Действително нямаме. Все още ще дойдат, но ги нямаме. Отговора на Google, знаете ли какъв беше? Ами нямате достатъчно съдържание, за да ги покажем. Ужас. Нямаме достатъчно дейта за това. Разбирам, така че пишете, за да имате по-голяма видимост. Създавайте, стратегирайте. Тук ще ме набият, ако не задам един още последен въпрос. Давай! Да съжалявам, наистина не искам да те пускам да си ходиш, ама не ме пускат тук хората. Пише, абе, ще му го зададеш този въпрос или няма му го зададеш вече, че ми писна. Та въпросът, Дидо, е следния. Трябва ли да създаваме съдържание за заявка с нула search volume? Ако клиента не е съгласен или казва, никой не го търси това. За второто е прав. А на SEO-тата за какво име? Ох, страхотен въпрос. Веднага обяснявам нещо. Много често
много често и при нас се случва да не се задава този въпрос от клиенти. Реално погледнато обаче, правили сме и тестове и през последните почти вече да кажа 2 години, какво правим? Въпреки, че имаме 0 търсения, а пък понякога даже направо се извеждат туловете not available или въобще го няма като фраза някъде си, ние пък се решаваме да си пишем. Знаете ли, че се е случвало от нулеви от търсене, тая статия да се превърне в най-посещаваната в целия уебсайт. От органичното търсене. А знаете ли защо се получава това? Много е просто. Защото софтуерите, които използваме, си имат собствени индекси. Това са програмирани софтуери с индекс системи, подобни на гугълските, само че ако Google индексира страници и закача фьючерс, ема пак включва тук машин лърнинга при мене, то тия софтуери си индексират ключови реално погледнато и си закачат там някакви определени метрики към тях. Да, обаче понякога се случва така, че софтуера не може да проследи някаква фаза. Убягва му, няма достатъчно ресурси да индексира, да я проучи, да я анализира и респективно да ви я покаже. Това означава ли, че тя няма търсене, че потребителя не пише? Ами предполагам, че не означава, разбира се, такова нещо. Не означава. Благодаря ти отново пак да кажа, а на вас, любими наши... А на вас, любими наши предприемачи и експерти, пожелавам един прекрасен завършек на вече лятната седмица, много продажби през уикенда и до нови срещи в следващата седмица, отново тук, отново в пет и малко, в The Friday Checkout. До скоро!